Хари Кришна, скъпи приятели, нека първо дадем нашата смирена почет на Шила Прабхупада и на всички наши духовни учители, по чиято милост можем да слушаме заявленията на Ради Кришна. Нека първо да чуем възхвала на Шримад Бхагаватам от Шила Санатана Госвами, открита в Кришна Лила Става. О Шримад Бхагаватам, о нектар, избит от океана на всички ведически писания, о най-ценен трансцендентален плод на всички веди, о ти, който си украсен със съкровището на всички духовни и философски истини, о ти, който даряваш духовно зрение на всички хора по света, о жизнено дихание на предните вайшнави, о Господи, ти си слънцето, изгряло да разсее тъмнината в Кали-юга, всъщност ти си Бог Кришна, който се е завърнал сред нас. О Шримад Бхагаватам, отдавам смирените си почитания на теб. Четейки теб, човек постига трансцендентално блаженство, защото твоите думи изливат чиста любов към Бога върху читателя. Всеки трябва винаги да ти служи, защото ти си въплъщение на Бог Кришна. И така, днес ще почетем, ще чуем една история за един саду, един свят човек, който живява в Вриндавана преди повече от 100 години. Той бил много привързан към четенето на Шримад Бхагаватам. Той имал много силна вяра в него. Неговата садана или духовна практика е била, че всеки ден той бил дал обет да чете по една глава от Шримад Бхагаватам за удоволствие на Шримати Радарани, любимата на Кришна. Той много искал да удовлетвори. Виждайки неговата решителност и преданост, съседите му носили храна и той им възпявал святото име и четял Шримад Бхагаватам. Така изминали много години. Този предан не пропускал ден без да чете Шримад Бхагаватам, защото ако не е чел Бхагаватам, той не докосвал храна. Това е бил неговия обет. Той вече много устарял. И един ден не могъл да разчете написаното. Зрението му почти се загубило. Той се разплакал, но не за това, че не може да вижда вече, а защото сега вече няма да може да чете Шримад Бхагаватам за Шри Радика. Той много скърбял и се молил на Кришна. О Кришна, о Говинда, как сега ще мога да чета Шримад Бхагаватам за удоволствието на Шри Радика? Той плачел цял ден и нощ и нищо не ял, понеже без да почете Шримад Бхагаватам, той не приемал храна. Изведнъж се чул някакъв шум отвън. Садо се приближил и попитал: кой е там? Чул се детски глас: баба, мама ме изпраща да ти дам храна да хапнеш. Аз няма да ям, докато не изпълня обещанието си. Няма да се докосна до храна. Баба, а какво си обещал? Аз чета всеки ден Шримад Бхагаватам за удоволствие на Шри Радика. Чак след това се храня, но днес очите ми не виждат вече почти нищо. Садо заплакал. Момчето попитало: баба, а ти плачеш, понеже не можеш да виждаш, така ли? На кого са му нужни такива очи? Аз скърбя, че не мога да чета Шримад Бхагаватам за Шри Радика. Момчето казало: баба, изчакай ме, скоро ще се върна. Бабаджи стоял и чакал. Момчето бързо се върнало и подало превръзка на Садо. Баба, вържи тази превръзка на очите си. И момчето избягало. Садо седна и взела да мисли. Сигурно това момче е син на лекар. И той си сложил превръзката на очите. На сутринта се събудил и виждал съвършено. Той бил удивен на чудото, което се е случило с него. Той стана много щастлив. Трябва да видя какво лекарство е намазано на тази превръзка. Той видял, че от вътрешната страна на превръзката е написано името на Шри Рада. Раде, Раде. Виждайки това, Садо заплакал още по-скръбно, защото разбрал, че самия Кришна е разговарял с него и му е дал тази превръзка. Шри Шри Рада Кришна Ки Джай, Шила Прабхупада Ки Джай. Нека да завършим с още два стиха от поемата на
Шила Саватана Госвами. О, Шримад Бхагаватам, о, мой единствен приятел, о, мой спътник, о, мой учителю, о, мое огромно богатство, о, мой спасителю, о, мой късмет, о, мое блаженство, отдавам смирените си почитания на теб. О, Шримад Бхагаватам, о, ти, който даряваш святост на грешниците, о, ти, който издигаш много падналите, моля те, никога не ме оставяй. Моля те, прояви се в моето сърце и гърло, заедно с чистата любов към Кришна. Krishna